Русия обвини Украина за нова атака с дрон срещу Москва. Кметът Сергей Собянин съобщи за паднали отломки от украински безпилотен апарат в бизнес комплекс, който се използва за изложби и конференции и се намира на около 5 км от Кремъл. На място са пристигнали хора от специалните служби. Няма данни за жертви и ранени. От военното министерство твърдят, че системите за противовъздушна отбрана са били задействани. Я тук второй раз, когда говорю, что на 21 этаж прилетело. Вот это я едва так... когато дронът падна за втори път, се събудих в 3 часа и 20 минути, защото спях близо до прозореца. Когато падна за първи път на 11 етаж, не го чух. Когато падна на 8-я павилион, също не го чух. Така че от какво да се страхувам? Това е поредният подобен инцидент в Москва през последните седмици. Министерството на отбраната на Русия нарече атаката, цитирам, поредната терористична атака на киевският режим. Часове преди това от Москва обявиха, че са осуетили украинска атака с дрон срещу военните кораби на страната в Черно море. Междувременно пожар избухна на товарен терминал на пристанището в Новосирийск, което Русия използва за износ на петрол.